Така, здравейте хора, аз съм Павел. На профила не може да пише гласен, но просто защото телефона ми беше на баща ми и така. Искам да ви кажа, че аз съм нов в профила си. Днеска започнах и сега почнах да снимам. Той ми и първия клип и надявам се да ме оцените. Не знам вие дали оценявате, надявам се да. Ако е така, да ме приемете като ютубър. Скоро ще качваме, ама ще качваме само и къде. Аз на този телефон съм се изтеглял няколко игрички. Не знам, ери. Имам доста игрички, някой сега съм ги изтеглял. И да, ти. Чудето не са малко игрите, но искам да ме харесате, ако ви... Нали, да ме харесате като ютубър, защото аз съм нов, не знам как са... Аз съм гледал само ютубърите, иначе нищо не знам за тях. Нали, знам горе-долу за тях, иначе не знам нищо, но такова. Аз съм нов, нали, знаете, новите малко такива. Ако сте гледали наскоро някакъв нов, това съм аз. Искам само да ви кажа, не се замайвайте по профила, че пише Росен Лазаров, защото телефона ми беше първо на баща ми и там правяха го. И днеска, всъщност не днеска, няколко седмични дни стана, си го взех и вече и мой. И не се замайвате за той. Иначе аз казвам Павел. Просто профилата ми пише Росен. И така. Надявам се да ви харесам като ютубър. Очаквайте скоро игри на Merlock, Minecraft, Ninjago Crab, Color Switch, STK, Plant vs Zombies, League Skybolt и Monster Challenge. Аз съм я почвал, съжалявам. И да, надявам се да ви харесам като ютубър. Ако не, дайте на палче горе, напишете коментар, че ме оценявате, нали, като нов ютубър. Иначе аз се радвам, че мога да почна да снимам такива. Очаквайте скоро много по-различни видеята. Скоро очаквайте много повече работи и надявам се да ви харесам като ютубър. И чао хора! Харесайте ме! Бай-бай!